последния месец много се промени и това беше напълно видимо за всички. В момента, в който усетихме, че нещата наистина отиват много на зле, като им предвид, че тя не идваше на тренировки, в петък вечерта събрахме целият отбор и отидохме при нея. От 9 часа до 12:30 вечерта я умолявахме. Плакахме с нея. Нямате представа, по едно време и тропнахме на масата, защото всички знаят, че ние сме ужасно зависими от нея. Ние сме пет, ние вървим по един път. Пет от много години заедно и този път ние бяхме убедени, че не може да го завършим без нея. Не може да си представите с какви думи, по какъв начин се опитахме да умоляваме да се върне при нас. 3 часа ние не спряхме да я молим. Тя накрая каза: добре, ще го направя заради вас, при което всички бяхме много щастливи. Прибрахме се спокойни, легнахме си. На следващия ден трябваше да дадем допинг. Цвети не дойде. Ние започнахме да я търсим. Да дойде да даде допинг, защото това означава, че ние я укриваме и те могат, може да стане много голям проблем. В крайна сметка ние се свързахме с нея. Тя каза, че много съжалява, че не иска да е предателка, че не може повече, при което ние разбрахме, че каквото и да се опитваме да правим, тя взела крайното си окончателно решение. Казахме и, че я обичаме, че сме с нея, че за нас нейното здраве е над всичко. И няма значение дали ще вземем някакъв медал от европейско или от световно, извинявам се. Кое е морено? И всичките неща, които се казаха, че сме я оставили. Това са пълни глупости. Спокойно, дете. Защото Цвети ни е семейство, защото ние никога няма да оставим. И още днес искаме да отидем при нея в болницата. Просто няма как да стане. Искаме да отидем сутринта. Има визитации. В първи удобен момент ние ще отидем при нея. И забранявам да се говори против нас и против треньорите ни. Защото ние направихме всичко. Всичко възможно. Защото ние се съгласихме това да стъпчем една мечта от толкова години. Само в името тя да е добре. Защото последния път, като предпоследния, там един от пъти, в които си писах с нея, и си говорихме. И аз викам: Цуце, ние сме едно семейство, просто искам да си щастлива. И тя ми каза: обещавам ти. Обещавам ти, че един ден ще усмихна от сърце. И аз знам, че един ден това ще се случи. Но просто ви умолявам да всичките хора, които си мислят, че ние имаме някаква, че по някакъв начин тя е пренебрегната от нас, това е абсолютна лъжа. Цвета Стоянова за нас е едно семейство. И ние никога, никога, никога няма да я оставим, без значение дали е в болницата или си е вкъщи. Абсолютен шок в началото на първенството. Научихме в автобуса за всичко останало с Цвети. Не може да си представите през какво преминахме, какво изчетахме, какво изслушахме. Изключително съм горда за решението, което взехме, момичетата да останат и да играят на това европейско първенство. Не може да си представите какво костваше на Любомира Казанова, състезател, който не е играл на нито едно състезание, да излезе на европейско първенство, да си изиграе съчетанията без грешка, под това напрежение и под всичко случващо се в София. Бубето заслужава извинения от абсолютно всички, които по някакъв начин са я обидили, са я наранили, защото не може да си представите какви неща се сипаха по нейен адрес. Тя, заедно с другата ни резерва, Снежана Дечева, тренират от 3 години с нас. Кой си мислите, че играе, когато някой от нас боледува? Или когато има някакъв здравословен проблем или някаква травма? Играят те. Тяхната работа е да знаят местото на абсолютно всяка. Ако не дай си Боже, утре се разболея, тя ще влезе и играе вместо мене. Когато Мишето беше в... Тя беше с нас в Курбей, но когато Бубото игра, защо тогава никой не я нападна, че тя играе вместо Мишето? А сега се сипат някакви лъжи относно семейството ѝ, което е извратено. Тя абсолютно заслужава извинения. Тя буквално спаси нашия отбор. И всеки, точно, който каже нещо друго, просто грях му на устата. Наистина беше много тежко за всички. Наистина... успяхме да се стегнеме и да се пребориме и да изиграеме съчетанията, защото колкото
трудно ни беше, толкова бяхме сигурни, че това трябва да е правилната постъпка, да играем за Цвети, защото тя е част от нашия отбор и всичко това, което се изтреса върху нас и върху треньорите ни, беше много жестоко и много ни беше тежко. И затова наистина благодаря на всички, които останаха до нас и ни подкрепиха до последно. Когато си част от едно цяло и когато в един момент ти не можеш да продължиш, няма как да не изпитваш вина. Няма как да не се чувстваш като предател. С това състезание и с този медал ние показваме на Цвети, че тя не е такава. Ние показваме, че я обичаме, че сме с нея, че уважаваме нейното решение. Тя няма да им попречи, просто така. Тя на много пъти, докато говорихме, водихме много разговори, тя постоянно се извиняваше, че едва ли не тя ще е причината, която ще ни провали. И ние през цялото време казахме, че няма значение за нас. Най-важно е тя да е добре, защото когато става въпрос за здравето на някой или за успех в състезание, всички знаят кое е по-важното. Но тук не става въпрос за медалът ни като чист медал. Тук става въпрос за нещо много по-силно. И само този, който е бил част от нещо, само той би го разбрал.